Така, това е терминал 1 на летището в Прага. Така сме. Майко, искам да го покажа на нашите това клипче. Smoking area. Не smoking area. Drinking area. Жива вода, брата. Тя че не мога да спра зума, обаче. Това е бедата. Ева си дръпни. Чай си дръпна и аз малко. Снимай, снимай. Това. Дай да снимаме етикета, бе. Айде, ти как се намалява зума на това нещо, бе? Не въртиш, тръпни се. Дава не се намалява, не знам. Ще ли? Разказа. Еми да, ти ако си го почнал с един зум в началото. Тук това е. Жива вода, брат. Прави бъдат как я допиваме. Айде. Аре, момчета. Айде, давате ли? Аз съм край града. Искаш ли още да пиеш? Не, мерси. Давай. Добре, ще дай. Довършвай. Готови ли сме? Дай още малко, пи малко. Не мога, момчета, наистина, стига, не мога. Брата, не знаем как пиеш уиски. Не, стига, не мога. Не мога сега, човек, не. Пи още малко. Още малко. И аз не мога, съжалявам. Абе ти си племенски. А тук тръмка, че ми YouTube няма начин. Това ще е представително. Добре. Усмихнете се за камерата. Спирам го. Не, довършвай бутилката. Да, гълта си 20, гълта си повръщам. Идва някакъв служител на летище. Дай да слушай. Взимай. Давай. Приключихме ли? Жив.